bate taşak. Yağmur seçim. Care mi-i ce stau așa? Stava le udve? Da si tocă. Le-i cu tu. Pus cu podul. Vezi că това това мотор ле. На консията. Те ти клещи тук. Дъпни ма, дъпни и това. Горе, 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 20-та стрела. А цуни тия две ръци. Дебе, дай да го стегнем, бе. Глека, само го бърза два пъти и го стегна. Е, добре. Дай го такова и го стегна. Хубава работа на цигана. Да. Клапам го като ръци. Ти го правиш. Абе, сега къде е, сега ще видиш. Така, обратно долу. Връщай го, приеди и взимай друг. Чакай! Ако ще му правиш това, ще се снува, не става. Ай, сега влезна добре. Дай, бе! Ма Веско, не скачи долу на завоя! Е, ти, да, как те макаш? Чакай, ти си дига назад на куба да се натиска вече, да почне. Викам като по тя остана. Е, това е прототавата. Финала ми хареса, финала. Ехе. Аре, горе е толкова. На къде сме, бе? Там наляво. А?
Седи, седи там. Седи, Саш, седи, Саш. Най-вече. Къде е това батята? Скажи, му слизай пак долу! Слизай пак!
Вау! Е, леко, леко! Леко, леко! Баба, баба! Е, откачи някакъв!